Базарчето на Араповския манастир. Това е централният вход на манастира. Това е ресторанта. Това е сцената отстрани. Това е място за възстановки. И ето го базарчето. Започва там с синя палатка някаква. Бяло. Ножари има 3. Народни носи. Тук има нещо като вход. Ръчно вязане, шивици. Така. Тук конкуренция. Знамена продават. Така. И ето е нашата выставка. Се вижда отдалече и там приключва състава. Бяла шарча. Сега